Presta, ¿no? Добре, само проверявам дали всичко е наред в групата. Супер, имаме лайв, чудесно. Да започваме тогава. Как сте днес? Добро утро на всички. Започваме нашата сутрешна... Добро утро. Добро утро, Дани. Започваме нашата сутрешна крачка от маратона. Вече 15-ти ден. И темата, която съм ви подготвила днес, е свързана с пътя. Тъй като ние избираме нашия път, си помислих, че може би е добър момент да си го начертаем и да си го планираме така, както искаме да се случва. Така че днешната тема я озаглавих «Избирам моя път». И сега, разбира се, ще си порисуваме за пътя, като ще рисуваме години напред. Не само следващата една седмица или следващата една година, ще нарисуваме няколко години напред, така както го виждаме, така както искаме да ни се случват нещата. И надявам се да ви е интересна тази практика, защото всъщност ние ще проявяваме различни неща на пътя, които като фигури, като символи ще излязат от само себе си. Разбира се, някои ще си ги проектираме сами, други ще ги видим по пътя и нека да видим какви интересни осъзнавания и какви интересни неща ще се проявят. Обръщам камерата и започваме. Надявам се, че виждате добре моето разхвърлено творческо работно място. Записвам си темата. Избирам. Много е важно да напишем избирам моя път, защото ние наистина го избираме. Да, дори да казваме на дня ми, така е трябвало да се случи, или може би така е било писано. Всъщност ние сме си го написали. Никой да ни го е написал. Ние сме избрали да минем по този път, така че всъщност от нас зависи и по какъв начин ще изберем следващите си стъпки, през какви опитности ще преминем. Затова като част от любовта към себе си предлагам ние отново да помислим върху нашите избори и най-вече така с перспективата на нашия път за следващите няколко години. Да погледнем и да видим това, което искаме да се случи, това, което искаме да излезе през нас, пътищата, през които искаме да преминем. И сега слагаме една минутка, разбира се, време, в което да помислим какво искаме да видим на нашия път и започваме да пишем. Старт! Какво искаме през следващите години да се прояви? Какво искаме да реализираме? Какви опитности? Какво искаме да оставим назад и какво искаме да се появи напред? И сме готови. Доста думички написах днес. Двадесет и едно.
Ами всъщност, 20, думичките са ми 21. Нормално не се изненадвам, тъй като все пак това е път напред. Още в самото начало, когато обявявах темата, споменах, че ще работим за няколко години напред, а не само за една или за няколко месеца, защото пътя може да се планира по различен начин в перспективата на времето. Така че нормално е да се появят и повече думи тогава, когато настроиме мозъка да мисли в такава перспектива. И сега това, което ще си нарисуваме на нашето поле тук, в нашето пространство, са няколко линии на времето. Тоест, представете си, че това е няколко пътя, по които ние ще вървим. И всъщност всеки един път може или всяка една линия да олицетворява различни случки по времето на нашия път. Нарисувайте си минимум три линии на времето. Ето вижте аз как сега ще си ги рисувам. Да видим как ще се проявят те на листа. Нека да бъдат поне три. Три, като имайте предвид, че три означава все едно разглеждате три години. Ето аз вече даже съм на четвъртата. Пет. Пет ще си нарисувам. Хайде да не съм толкова... Ето това са моите линии. Даже, ето така, за да ви стане по-ясно, може да си сложите една така линия на времето и да я разделим. Аз си нарисувах пет. Едно, две, три, четири, пет. 2000, още сме 23-та. Тя не е свършила. 2025-та. Седма. Леле, до 2027-ма, вижте. Това условно си го начертавам като моя път и нека да видим. Сега ще погледна какво се случва в него. Като тук търсим фигури, разбира се, и търсим и ние можем да си позиционираме фигури. От една страна търсим това, което имаме на пътя, от друга страна слагаме това, което искаме да го има в нашия път. И разбира се, от перспективата на любовта, която даваме на себе си. Нека да разгледаме пътя през тази перспектива. Какво избираме в нашия път, което да ни носи усещането, че ние ценим себе си, че се обичаме? Какви са елементите, които искаме през следващите години да се проявят в нашето пространство, които ще ни показват ежедневно и ежегодно и ежемесечно, че ние държим на себе си и че се обичаме? Ето на мен първото нещо, което ми се проявява тук е един кръг. И аз ще си го нарисувам. Ето така. Тук ми се появява още нещо в линията на времето. И така може да се ориентирате горе-долу кое, кога се проявява в различните периоди. Ето тук имам един триъгълник. Тук едно малко кръгче ми се прояви. Рисувайте смело, дори да не знаете сега кое какво означава. След това може, докато кръгляме, да излязат нещата и да знаете какво сте си нарисували. Аз тук нахвърлях и триъгълници, и кръгове. Интересно се получава. Не знам всички тези фигури на този етап какво означават, определено, но започват вече в съзнанието ми да изникват и аз ще започна да си записвам. Ето този кръг, първия, който си нарисувах, в моето съзнание излезе като хармония. Тоест, по пътя винаги да бъда в едно хармонично състояние, което да ми помага да преодолявам всичко в хармония със себе си.
това за мен е изключително важно, защото когато съм в хармония със себе си, аз знам, че нещата се случват с лекота. И започвам да си окръглям ето тези хармонични случки тук. Виждам ги, че са в 2024 година, а тя идва доста бързо. Така че по-скоро си представям как започва с една много хармонична атмосфера и връзка с мен самата. Свързвам се със себе си чрез хармония и избирам по пътя ми през цялата година да всичко, което се случва, да бъде хармонизирано с мен самата. Ето тук пък в тази година, все още 2023, продължавам да виждам триъгълници, т.е. трансформация и да я усещам, и квадрати, които ми носят и стабилност, но в случая и движение, тъй като това е по-скоро ромб. А не е точно квадрат. И наблюдавайте се, откъде минават вашите маркери, къде препускат, какво усещате в този момент, с какво свързвате фигурата, която примерно не знаете какво означава. Усещайте чувствата и емоциите, през които преминавате, и и се наблюдавайте. Среща на летището. Окръгляме всичко и създаваме си впечатлението и усещането, и то наистина е така, че ние в момента творим нашия собствен път, ние го избираме. И от тук нататък, обичайки себе си, ние сме готови да творим смело и да знаем, че това, което създаваме по пътя си, всъщност е нашия личен избор. Ние го избираме. Смело. И каквото и да ни носи, всъщност ние решаваме какво да ни носи. Дали да ни носи някакви така негативни чувства и емоции, също това е въпрос на нашия избор. Или да ни носи приятни усещания и приятни емоции. Съвсем осъзнато ние избираме пътя си и какво той да донесе със себе си през следващите няколко години. И ние сме в състояние, всъщност по тези линии на времето, по които си нарисувахме, да се движим и да сменяме посоката и да решаваме, дори да съм си начертала в момента, примерно този кръг, аз може да искам да мина през този триъгълник. Ето го тук си го начертавам. И всъщност 2026 година си начертавам някаква трансформация. Защото в крайна сметка целта на моя път е да трансформирам. Да трансформирам да себе си и да научавам нови неща. И това ми е важно. Важно ми е по пътя ми да има триъгълници. Защото те задвижват енергията и процесите. И аз ги начертавам. И да, и понякога може би ще ме изваждат извън зоната ми на комфорт. Тъкмо ще свикна с хармонията и хоп, ще поема по някаква нова пътека, но аз го избирам съвсем съзнателно и съвсем отговорно към себе си, защото знам, че това за мен е полезно да се движа, да се развивам и да не се застоявам, защото когато се застоявам, всъщност това не е добре за мен, така го усещам, това е моето усещане, така че вижте вие как се усещате, кое е по-добро за вас и си го нарисувайте, за да ви се случи по този начин, по който го усещате и искате. И винаги можете да проектирате отново. Тоест, ако аз сега си проектирам следващите години, това не означава, че след една година мога да направя нова промяна. Тоест, да седна, да си нарисувам, отново да си проектирам нещо, което
да се прояви на пътя ми, което не съм го проектирала сега. Но аз задвижвам едни пластове в бъдещето, които в различни линии на времето ще се случат. И аз нямам съмнение в това. Ще активирам различни процеси, които после ще активират други. И разбира се, тази практика може да си я направите на А3 формат, защото на А3 формат това дава възможност за повече разгръщане на повече елементи в картината. И сега веднага отбелязвам аз какъв всъщност фокус имам тук в бъдещето, защото най-напред отидох там да окръглям и малко поизоставих тази година, сякаш тя съм я усетила като някакво минало. Тя не е минало. И веднага се връщам, осъзнах го и веднага се връщам да доокръгля и да видя какво се случва с тази година. Защото този триъгълник, този квадрат са ми... И си окръглям този хубав трансформиращ триъгълник, защото той е важен за мен. Той ми носи трансформацията на текущата година, която все още не е завършила. И на пътя ми има още доста неща, които да се случват преди да навляза в следващите параметри, в следващите линии на времето. Така че си оглеждам и решавам какви още фигурки да позиционирам. Пускайте линии и свързвайте фигурките с пространството, защото по този начин ние ще използваме и енергията на това пространство през времето, в което ще се реализират тези възможности. Така ги наричам, като възможности на моя път. Какво ще се случва и как ще го усещам и какво избирам да се прояви на моя път. Съвсем осъзнато, избрано от мен. То не зависи от други обстоятелства, не зависи от други хора. То зависи от желанията на моята душа за изява и за трупане на опит. Какъв опит си залагам моята душа да натрупа? И се свързвам с пространството отново, пускам си линии, свързвам си фигурите. Защото в моята опитност и в моята реализация напред по пътя участват много хора, много помощници, много пазители, много водачи. И аз искам да се свържа с тях още от сега, за да могат и те да се подготвят, когато мина по тази линия на времето, и те самите да са готови с помощта, от която ще имам нужда. Да го планирам искам, за да се случи по най-добрия начин за мен. Ето така изглежда моя план за следващите няколко години.
И сега започвам да си отцветявам, разбира се, фигурите. Как ги виждам, какви цветове искам да сложа. Знаете, напомняме си всеки ден, минимум две фигурки в еднакъв цвят. И отцветяваме. Така ми се прииска, ето този кръг да го направя като едно слънце. Нещо, което тук ще се отпразнувам през 2026 година. Интересно, че посегнах към кафявото, но сега в моето слънце ще сложа и жълто. Да видим какво ще се получи. Какво ли означава това слънце за мен? Не знам, но ще питам. Ще питам и знам, че отговора ще се появи. Може да отцветявате ето така на потоци също, може да си отцветявате фигурките, както го усещате. Важно е, знаете, правилото, минимум две фигурки в еднакъв цвят. Да отцветим. Да, разбира се, можем да си нарисуваме и още линии. Да се свързваме. Как сте? Наблюдавате ли се? Пътувате ли във времето? Тази практика е много хубава за пътуване във времето и за осъзнаване, че всъщност това, което ние чертаем, ние го преживяваме. Съвсем осъзнато пътуваме през времето и преживяваме нещата, които сме проектирали. И не случайно така ми се прииска да включа тази тема в темата любов към себе си, защото наистина от нас зависи това, което ще проектираме и нека да проектираме осъзнато, смело, осъзнато и да си даваме сметка, че това, което преживяваме е наш проект. Никой не ни го е нарисувал друг, никой не ни го е начертал. То е нещо, което ние сме поискали да се случи в нашето пространство. И когато се случи нещо и на нас ни е неприятно, да си дадем сметка къде си го нарисувахме, в кой етап, какво то ни носи, на какво ни учи.
защо ни е било нужно да присъства в нашето пространство, в нашите линии на времето. И какво можем да променим? Защото ние, тези, които си чертаеме пътя, можем да седнем и да си нарисуваме нещо друго. Ако това вече не работи за нас и ако ние сме научили урока, който е имало да учим с помощта на тази случка, на това събитие. Ето, прииска ми се да се ползва, може би малко зелено. В моя път. Да видим какъв нюанс да си взема. Петличко ми дойде това зелено. Може би ще добавя и по-тъмно. И виждате колко е наситен с различни събития и с различни цветове пътя. Изключително интересен се получава. И наситен наистина с много преживявания. И осъзнавания, всъщност колко много неща ние избираме сами. Които ни учат на нещо ново. Те са полезни за нас. Ето така изглежда моя пъстър шарен път напред. Готова съм да пускам линиите на полето и да се наслаждавам на всичко, което този път ще ми донесе. Наблюдавайте и линиите, откъде минават. Как ги усещате? На мен в момента тези ми донесоха изключително много енергия, заредиха ме. Така ги усещам, наистина като някакъв много и понеже искам все пак да съм, да преживявам пълноценно моя път тук и сега, ми направи впечатление, че много се фокусирам в бъдещето, докато кръглям и оцветявам. Затова ще си направя фиксацията ето тук. Защото тя е по-близка до това, което се случва в момента. Сегашната година, разбира се, навлязох малко и в следващата. Но нека да съм по-близо до моето сега. Не искам да съм твърде близо до моето бъдеще, то ще си се случи от само себе си. Искам фокуса да ми бъде в настоящето. Окръгляме навсякъде, където минават линиите на полето.
и фиксацията, знаете, за да може да хармонизираме и да интегрираме енергията по нейния път. Сега днес със сигурност ви хвърлих в дълбокото с тази практика, но пък е неделен ден, така че със сигурност се надявам да не бързате за работа или поне повечето от вас да сте планирали почивка и да си се насладите на тази практика и на проектирането на времето, на избора, който ние правим тук и сега и който ние ще го преживеем в различните времеви линии в бъдещето. Виждате колко много компоненти, това е сложна композиция, но ще почувствате едно изключително удовлетворение, особено когато знаете и така заедно с осъзнаването, че това е нещо, което ние сами сме проектирали и сме избрали да се прояви. И наблюдавайте. Наблюдавайте проявите. Естествено, че човек не може да помни всичко, което сега за години напред е проектирал, но знаеки, че това, което се появява на пътя е наша проекция, ние можем много по-осъзнато да го отработваме и да го променяме там, където имаме нужда да видиме промяна, да видиме нещо, което се трансформира от нас самите. Защото ние творим пътя си и нека да го творим с любов към себе си, да си показваме колко много се обичаме. Аз съм готова с днешното многопластово и така сложно творчество. И се връщам за 2 минутки. При вас. Разбира се, за да ви пожелая отново един прекрасен ден. Така, осъзнато, нека да творим ежедневието си, деня си и да проектираме бъдещето си по начин, по който да се чувстваме в хармония с себе си, центрирани и да знаем, че това, което се задава пред нас, наистина е нещо, което ние проектираме тук и сега. Благодаря ви много и утре, разбира се, ви чакам отново в 8:30. Продължаваме.